Добро утро, приятели! Готова съм. Денят дойде. Къде ще ходим? И аз не знам. Отиваме към болницата, приятели, и тъкмо си направихме последните снимки с коремче. И Владко, имаш ли търпение да видиш Жаки? Не. Кажеш ли нещо? Развълнуван ли си? Много е рано. Страх ли те? Мене не му е страх, тебе трябва да те е страх. Ще срежеш ли пъпната врат? Не. Как не държа малко по-зарос? Какво гледаш само в тази камера? Кажи страх ме. Не знам какъв е часа за самото секцио, но 7:30 трябва да бъдем в болницата. Там ще бъдем посрещнати. Евентуално ще ми се направи нещо като изследване, сигурно. Не знам. Защо не знам какво да очаквам. Не съм спала много. Жаки и тя бушува. Явно усеща, че ще излиза. И това е за сега. Ще видим какво следва от тук нататък. Стигнахме, ето я и болницата. Сега отиваме да паркираме колата. Ето първата стая, в която влизаме. Вади, лягай, да раждаш. Ами, показах ви стаята. Ще ви покажа и Владо, който току-що му предложиха кафе, но на мене нищо, защото нямам право да консумирам нищо. В момента чакам да ми донесат дрехи, ще се преоблечем и ще имам среща с лекар, с който ще изговорим всичко до този момент и най-вероятно ще мина през някакви прегледи. Попитах дали ще може да снимам по време на секциото. Разбира се, отговорът е не, но ще ми разрешат най-вероятно някоя друга снимка да направя. Така че това, което ще мога да ви покажа, е това, което виждам и аз в момента. Ще се включа пак. И аз съм така. Как? Доктора? Това е бил. Ти ще ме израждаш? Там ще се спръстя, малко съм така. Ох, тръгвам, Владко. Казаха ни да се подготвяме, защото ще слизаме. И май дойде времето, много му е страх. Та ти, момиченцето. Излизай вече от баката. Я си стела вътре. Тя наистина много се вълнува, не спира да шала. Айде, бачи. Всичко мина много добре. Сега ми дадоха меню, така да си избера какво да хапна. Бебка в момента сучи. И ще почине, ще ви разкажа повече. Ето ни и нас. Това ми е вечерята. А до основата не мога да стигна, защото жертвени са лекави. Стреп! Здравейте, приятели, не мога да кажа, че съм спала. Предполагам, това ми лечи, но нямах търпение просто да ви разкажа какво се случи. Първо ще започна от там, че на всяка една от вас, която и предстои секцио, предполагам, че и за нормалното раждане това, което ще кажа, важи. Трябва да бъде напълно спокойна, защото тук нещата са коренно различни от България и наистина съм впечатлена. Мисля първо да ви разкажа как премина моето секцио. Ще го сравня с това, което имах в България. Значи, знаете, ако следите канала ми, бях много оплашена относно системата, раждането тук и като цяло отношение, внимание и така нататък. Абсолютно. Връщам се думите назад и казвам, че тези хора наистина дори биха могли наистина да ми бъдат приятели. Не мисля, че се превземат,
преструват, наистина споделят щастието ви и отдадени на работата си, така бих го нарекла. Мисля, че се чувствах едно раждан в най-скъпата и частна клиника в България. Отношението беше просто прекрасно. Казвам беше, защото в момента чакам да ни изпишат. Остана ни само още един преглед, където ще проверят слуха на бебето. Но ще ви разказвам по-подробно, може би в други видеа. Сега връщам се на секциото, защото всичко в главата ми все още е на каша и още съм развълнувана. Както вече знаете, теста на Влади е отрицателен и слава Богу, но въпреки всичко и рестрикциите тук не беше сигурно, че ще го пуснат на секциото, но изключително много се радвам, че той успя да присъства. Всичко мина като по учебник. Организацията беше доста на ниво. На секцията ми присъстваха може би 10 човека, като нито един не беше англичанин. Имах си сестра, китайка, виетнамка, рускиня, анестезиолога беше поляк. Всъщност главната лекарка, която извърши секцията, беше индийка. Просто супер интернационал, всички бяха много готини. Това, което направиха, е да ми подготвят за операция. Напръскаха ми гърба с антисептичен спрей, след което ми поставиха епидуралната опойка, като преди да започнат с нея, ми сложиха апкат, в който вляха обезболяващи и система, след което започнаха с опойките в гръбнака. Мисля, че ми сложиха 4 инжекции. Всичко ставаше постепенно, много прецизно, без никаква, абсолютно никаква болка. Хората бяха много приятни през цялото време. Се притесняваха дали аз съм спокойна, успокояваха ме. Дадоха ми много време да се адаптирам, ако мога така да го кажа. И докато разбера, че опойката ме е хванала, раждането вече беше започнало. Това, което ми направи впечатление, че действаха доста бързо, може би цялата процедура отне 30 на минути. Успяха да извадят бебчето без никакъв проблем. Владко малко по някое време, така когато се усети емоцията, че гласят бебето да излиза, така като се погледнахме, двамата не знаехме къде се намираме, но емоцията мъже ви да присъства на раждането, някак си беше ми яко да видя неговото изражение, да усетя неговата емоция. Чувството е просто незаменимо. Жаклин се роди 4 кг и 50 грама. Интересно, забравихме да измериме колко сантиметра е, но най-вероятно ще го направя в къщи. Двете се чувстваме страхотно. Накратко това е за секциото. Изместиха ме в COVID отделение. В него съм само аз, затова имам възможност да направя това видео спокойно. Чувствам се прекрасно. След операцията, някъде около 5-6 часа, вече можех да ставам без никакви болки. Както виждате, добре съм. Ходя си, обслужвам се сама бебка. Тя също е добре, засука още от първия момент, в който я сложих на гърда. Доста е лакома, едно голямо слонче. Може би по-нататък ще ви я покажа. Така, какво ще кажа сега? Най-силните ми впечатления, освен отношението тук, е, че успяха да ме накарат да се почувствам и спокойна. И сега вече, като имам време да осмисля цялото това нещо, ми става много интересно защо в България процедират по един доста по-странен начин. Ще ви разкажа за секцията ми в България. То беше планово, но планово секцио в България. По тяхните аргументи или там, не знам точно как да се изразя, не могат да ви направят секцио без причина, по принцип, по протокол.
Затова моето секцио беше планово с платен екип. Отново 7:30 трябваше да бъда в болницата. Моят доктор ми даде едно хапче, което ми предизвика контракции. Приехаме в предродилна зала. Там ме пуснаха на системи, за да ми предизвикат раждането. И просто да си го обяснявам защо са процедирали така. Най-вероятно заради протоколите им. Да ме мъчат може би около 5-6 часа с родилни болки и контракции. Стигнах до разкритие 4 см. Сложиха ми катетър преди упойка, което е от тогава имам страх. И много е неприятно, наистина. Доктора ми спука 2 пъти водите с шило, без упойки и такива неща. Сега осъзнавам, че може би съм минала и от двата типа раждания, но съм завършила с секцио. Та, беше ми много интересно защо първо са ме мъчили с контракции, с разкрития и да чакам, защо не са ме подготвили когато упойката вече е поставена. Е трябвало да изтърпявам тези неща предварително. Тук, с две думи, аз не разбрах какво е болка и не разбрах, че съм родила секцио. Всичко се случи в операционната без абсолютно никаква болка, освен страх и паника. Има странични ефекти от упойката. Те бяха много треперене, сърбеж по кожата, но и честно да ви кажа, забравих да кажа, че доста бързо излязох от упойка. Тя ме държа може би около час и половина и постепенно започвах да усещам тялото си, докато в България бях в интензивно отделение 24 часа. Станах с помощта на 2 сестри, бях абсолютно скована и обездвижена. Чувството беше много неприятно, защото се чувствах буквално като инвалид, не усещах абсолютно нищо. Упойката ми беше направо гипс, докато тук някак си все едно бях изтръпнала, почнах да усещам пръстите на краката си, леко да мога да ги мърдам, всичко ставаше постепенно. Докато в България две сестри ми помогнаха да се изправя. Всъщност, когато се изправих, няма да ви казвам какво стана. От мен изтече какво ли не. Аз се шашнах, виеше ми се много свят, болеше, дърпаше. Докато тук, вчера, когато дойдоха да ми свалят катетъра и ме попитаха имам ли нужда от помощ, аз прецених, че нямам и вече си ходих и си правя всичко както преди да родя. Разбира се, дават ми доста обезболяващи. В България нямам чак такъв спомен какво са ми давали, за да не ме боли, но имам спомен, че 2-3 дена така бях като оперирана, а сега съм все едно нямам операция, така че двете неща изобщо нямат база за сравнение. Не се оплаквам, даже си мислех, че съм имала прекрасно секцио. Всъщност, винаги съм хвалила моя доктор с козметичния шеф на моето секцио, с това, че нямах никакви проблеми, благодарна съм. Но, може би най-кошмарните моменти от раждането на Мони бяха в болницата. Там имах просто наистина страхотни главоболия. Идваха, взимаха ми бебето без да ме питат, докато съм до тоалет, например. Моника беше на антибиотик още като се роди. При смяната на две сестри, едната не разбрала, че вече са изложили инжекция. Аз докато съм до тоалетна, дошла, взела я, ще ходят да излагат пак. Бях се побъркала, просто беше нещо страшно. Сигурно не знам дали съм споменавала, че на една от сестрите пък и подарих чехлите ми, за да ми свърши една услуга. Просто всичко беше една какафония и общо взето се държаха с мене като, не знам, не като с пациента, а като с някаква досадница, за която трябва да се погрижат. Тук получих толкова поздравления, всеки се усмихва, радва се на бебето, идват любезни, просто не мога да ви го опиша, грижат се за вас. Имам си бутон, че по всяко време мога да си ги викна, храната е вкусна, дори в момента обядвам. Ето сега ще ви покажа, десерта е печен кейк, който наистина е много вкусен, носят ми кафе.
относно кърменето на бебето, идват, обясняват ви всичко. Просто чувствайте се наистина спокойни, а не като мен. Аз изпрочетох всякакви гадости. Наистина много са нехайни англичаните, но стигнете ли до тях, до докторите, до болницата, нямат грешка. Та, за мен това раждане ще остане вечен спомен, само с положителни емоции. Благодарна съм, че имах този късмет да изпитам това чувство и да бъда обгрижена наистина така, както смятам, че заслужава да бъде обгрижена всяка една родилка. Не казвам, че в България е зле, просто сравнявам старата ми история с новата ми. Знам, че има доста частни клиники, от които са доста доволни мамите, но не знам защо за това внимание трябва да се плащат такива пари. Мисля, че тези неща трябва да са нещо нормално и човек да не заплаща стотици левове, за да запечата най-хубавия си момент и да се чувства най-спокойно и в добри ръце, когато най-много има нужда. Защото не мисля, че има нещо по-важно от раждането на дете. Та така, приятели, в момента чакам последния ни преглед, ще стягам багажа и нямам търпение да се прибера и да видя първата реакция на Моника, след като и покажа сестричката й. Няма да спра до тук с бебешките видеа, защото усещането да имам второ дете ми е усещане, че ще бъда, може би, по-добра майка от досега. Някакси майченото чувство в мен отново се обади. Така заредена съм на тема бебета. Естествено, няма да се вглъбя изцяло в това, но ще ви направя ревю на количката, защото доста от вас ме попитаха защо не съм направила досега. Ами защото изчаквам да я изпробвам, за да бъда по-обективна, когато ви разказвам за нея, за да съм сигурна, че това, което ще кажа, ще е така, както е. Между другото, искам да вметна. Имах томбола, която трябваше да изтегля на 10-ти. Покрай цялата тази еуфория съвсем изключих и може би ще изтегля, когато се нарадваме на малката вкъщи и ми остане време да запиша следващото видео, за да ви кажа кой е печелившия. Извинявам се много, че не спазих срока и съвсем изключих за това като ангажимент. Но със сигурност ще зарадвам някой от вас. Не съм забравила, не се оправдавам, но в момента просто не знам къде се намирам наистина. Щастие не съм изпитвала много отдавна, истинско щастие. И така, ви благодаря за прекрасните пожелания, които ми отправихте. Наистина супер много се радвам, че ви има, че ми пишете, че споделяте моята емоция. Благодаря. Благодаря. И това е за сега. Може би следващия влог ще бъде от вкъщи и ще ви запозная с Жаклин Владислав Димитрова. А вие, както винаги ви казвам, пазете се, бъдете здрави и ви пожелавам всичко най-най-най-най-най-най. Също така и на бъдещите мами, които чакат своите бебоци, желавам безпроблемно раждане и скоро да гушкате вашите бебчета.